Здравейте, Laptop BG ще ви покаже днес 3560 модел от серията на Dell Vostro. 3560 е новото поколение модели на американският компютърен гигант в серията Vostro, която е по традиция предназначена за хората, които ще използват лаптопите си за работа, хората от малкия, среден бизнес потребителски клас. Това, разбира се, е и машина за всеки, който би искал да работи повече време на лаптопа си, да разчита на неговата сигурност. Защо обаче казвам всичко това? Защото Vostro серията по традиция предлага лаптопи, които са създадени за работа. Алуминий е материалът, който се използва в горната част на дисплея, за направата на капака на дисплея, както и долната част на лаптопа или части от нея. Там, където имаме пластмаса, всичко е много здраво и качествено изработено. Освен това, разбира се, можем да разчитаме и на метални панти, които са направени така, че да издържат на сериозните чести отваряния и затваряния на лаптопа, тогава когато сме потопени в бизнес ежедневието си. Зоната, върху която поставяме дланите си за работа с клавиатурата, наподобява леко гумирано покритие за максимален комфорт при продължителна работа. Самата клавиатура няма цифров блок, което поне за нас е едно прилично предимство, тъй като осигурява по-центрирана клавиатура, повече пространство за клавишите. Тъчпадът също е изработен с качествено покритие и предлага мултитъч жестове. Дисплеят на този 15,6-инчов лаптоп има матово покритие и забележете Full HD резолюцията от 1920 по 1080 пиксела, за да разположим максимално комфортно всичките си работни прозорци, естествено и за да се радваме на по-добра и детайлна картина. Вече знаете пък, че матовият дисплей ще ви лиши от неприятните отблясъци по време на работния процес, ако работите на слънчево място или пък стая с силно осветление. Граденият четец на пръстови отпечатъци пък ще ограничи достъпа на недоброжелателите до ценната ви бизнес информация. От един бизнес лаптоп можем да очакваме, разбира се, и разнообразни портове. Имаме стандартният четец на карти памет в предната част на лаптопа, като в двете му страни можем да открием стандартния VGA аналогов изход, HDMI, два USB порта от едната и два от другата страна, USB 3.0, общо 4 оптично устройство и забележете експрес карт слот, който има разграфена линия за инчове и сантиметри, която може да бъде полезна в много случаи. Макар и не подчертано геймърска машина, лаптопът предлага видеокарта с 1 гигабайт собствена памет, Intel Core i5 процесор, до 8 гигабайта оперативна памет и твърд диск 500 гигабайта, въртящ се на 7200 оборота, нещо, което е важно за бизнес потребителите. Отдел наистина вярват в Vostro 3560 и го предлагат с 5 години международна гаранция Next Business Day. Dell Vostro 3560, подходящ за всички хора, активно използващи за работа лаптопа си и търсещи сигурност в своето работно ежедневие. Споменатата конфигурация може да намерите само на Laptop.bg. Посетете сайта ни за повече информация.